Пожелавам ти да се излекуваш от това, което не казваш на никого, от онези болки, които понасяш мълчаливо, от сълзите, които текат по лицето ти преди да заспиш и от всички обиди, които преглъщаш. Пожелавам ти да се излекуваш от онези травми, рани, спомени и разочарования, които никога не си споделял, но които все още чувстваш дълбоко в себе си. Пожелавам ти да се излекуваш от тежкото минало, което все още носиш без да се оплакваш. Пожелавам ти да се излекуваш от моментите, в които си казвал, че си добре, а всъщност не си бил добре. Моментите, в които си преглъщал плача, гнева, тъгата, страданието и предателството и си се усмихвал така, че светът да не вижда болката ти, за да може усмивката ти да стопли нечие сърце. Пожелавам ти да се излекуваш от моментите, в които си се чувствал сам и си мислил, че си изоставен от всички, дори и от Бог. Пожелавам ти да повярваш, че Бог знае тревогите ти и те гледа търпеливо, докато животът те лекува. Изцелението може да бъде бавно, дълго, тихо, болезнено, понякога трудно и невъзможно да се справиш сам, но то се случва. Пожелавам ти, както мнозина ти причиняват рани, които понасяш в мълчание, така и други да ти помагат незабележимо за зарастването им. Пожелавам ти да се излекуваш от себе си, от всичко, което се страхуваш, от всичко, което премълчаваш. Пожелавам ти всичко, от което се нуждаеш.